Здравейте, красавици, как се казвате? Йоана. Ласка. Много готина тениска имаш, пускай по-скоро. Как се казва това маличе? Маги. Маги. Къде е Маги? Намерихме я. Как е училището при вас? Добре ли? Да. Много добре. Кифичките го правили ли? Еми, да. Този човек познате ли го тук? Да. Здравей, приятели, ти как се казваш? Симеон. Симеон е много симпатичен пират в нашата групичка. Така, ние тук сме се събрали да поздравяваме разни хора. Кога искате ли да поздравите? Ами, цялото училище и най-вече Мартина Станчева и Петя Славчева и нашата класна Ориета Божилова с песента на Илиан Бао Мяу. Мяу, мяу! Бао Мяу! Бао, мяу! Добре, ти го искаш да кажеш? Еми, аз искам да пожелая цялото ми семейство, приятелите от училище, родителите ми и всички, които гледат с песента и аз Бао Мяу. Много добре, и сега чум твоят поздрав към кого да бъде? Към всички приятели, за нея, за вас, всички тук, които всички познават и за теб. Толкова мило, толкова мило. И какво ще ни пожелаеш на всички нас? Ами, всичко добро, всичко хубаво. И да сте живи и здрави, да? Да.